Има въпрос за моите хобита и дали ще продължавам да ги практикувам след изборите. Аз ги практикувах преди изборите, спрях ги по време на изборите и със сигурност ще продължа да ги практикувам и след изборите. И във връзка с това мога да кажа примерно какви са. Моите хобита са свързани с спорт, освен стандартното слушане на музика в свободното време, обичам и да рисувам. Например, с масъни бои рисувам морето, което ми е възможно и когато имам време за това. Имам приятели, с които заедно споделям удоволствието да гребем с каяк по Бургаския залив. Планираме даже тази зима да ходим по реките и по язовирите в планините в България. Имаме много интересни идеи за превръщане на хобито в ежегоден, как да кажа, преход по българското Черноморие от едната грана, от Дуранкулак до река Резовска, с три приспивания по времето на този преход. Но това сигурно ще стане другото лято, защото изисква повече подготовка. Тази година не стана, защото се занимаваме с избори. Ами това е. Дано всеки има време да практикува любимите си неща. Аз няма да спра, що се отнася до мен.